Слави Славов и представлявам компания Human Power. Ние работим в 3 сектора: производство, логистика, администрация и IT. Нашата работа е да анализираме и решаваме проблемите на нашите клиенти в сферата на човешките ресурси. От 2019, заради липсата на кадри, започнахме да назначаваме работници от чужбина. Предимно за заводи и логистични компании. С нашия опит във времето ние разбрахме, че най-подходящи за българския пазар са работниците от Непал. Главната причина е възнаграждението и силната мотивация за работа, за да помагат на техните семейства, които живеят и се трудят в Непал. Но също така отдалечеността също играе доста голяма роля, защото колкото е по-далече един човек от неговата родина, толкова повече той се раздава и по-малко мисли за връщането си. В момента съм с някои от нашите приятели, които са в нашия апартамент, който отдаваме под наем на наши клиенти, и искам да ви запозная. Кажете здравейте! Здравейте! Това е Раул. I'll speak now in English because they have to understand. Раул, Bis, Мелиша, Resma, Alisha, Rajesh, Bo, Buan and Burenda. And also this is Dharma, our very smile person. I'll ask Ru about his experience and opinion about Bulgarian market. Okay, Ru, can you say something about you? Yes, my name is Mahesh Raul and I have been working in Sofia since 2023. Behind me are my friends from Nepal. We live and work together. I like my work and I enjoy working with my Bulgarian colleagues. I earn a good salary and I also receive my monthly food vouchers. My accommodation is very nice and as well the modern. I am also starting to learn Bulgarian language. Ru, okay, thank you. Could you tell me also something, do you understand something in Bulgarian, because you say that you start learning Bulgarian words? Yes, добър ден. Каски, добре. Добре съм. Ти как си? Добре, добрески. Very good. Yes, Благодаря ти, Ру. Yes, благодаря. Hello girls, how are you? Fine. Hello, it's fine. We are from Bulgarian, Sofia city. We have been working in Forte Dedeto. Our company is Forte Dedeto. It is ice cream factory. So it is good right here, right now. We have been enjoying a lot. You eating ice cream? Yeah. And how is your name? Melisha Raul. And your name? Reshma Sahi. And you? Elisa Sodari. Do you know something in Bulgarian language? Yeah. Did you learn some words? Yeah. Добър ден. Oh. Благодаря. Благодаря. Браво. Very good. Thank you so much. Thank you so much for your time. Чакай, от работници, ще се радвам много да ви съдействаме, както назначаваме българи, така и назначаваме хора от чужбина. Се радваме да видим кое решение в конкретния случай е най-подходящо за вас. Хубав ден желая!